аз съм Slender Gaming и днес реших да ви покажа, нямаше какво друго да прави, днес реших да ви покажа как да си теглите мод за Minecraft бързо и лесно. То не е толкова сложно, кой знае колко. Да пристъпим към него. Първо отваряте Explorers. Аз ще отворим на Google Chrome. Сега, тук горе, ето тук, пишете, това го изтривате, пишете KeyDust. И ето, тук се ви предлагат новите модове. Сега, примерно, си изберете някой мод, може да я давате и надолу. И ето тук вижте, има Iron Chest-ове, но при вас може да са по-нови, защото за мен сега са такива. И сега аз мисля си сега, примерно, този мод. И ето тук ви изписва версията. Сега на мен ми пише 1.8. Тук ви показва тук трейлера на клипчето. При мен сега са 3. Виждате реклами. При мен сега са 3. Вижте, това са честет. Тук отдолу има коментари, може да го споделявате. Сега, когато искате да го изтеглите, ето, отивате на Download и цъкате downloadhere.exe. И ето, може да ви се тегли. И така. Трябва само да изчакаме да е готов. Така, изпълни. И сега, ще ви излезе едно прозорче отгоре. Ще ви излезе едно прозорче. Не пипате нищо. Ето, Forge. Това тук не пипате нищо и цъкате Install Mod. Back of Minecraft. Но при това трябва да сте спряли Minecraft. Цъкате да. Да. Сега може да се тегли. След това, когато изчезне или излезе някакъв надпис Download Complete или нещо такова, трябва да отворите Minecraft и навестите дата надолу и там ще ви излезе. Така. Добре, аре, аз ще го отварям това. Please wait you. Добре. Сега после като отворите Minecraft, вече модът ви ще бъде вътре. Чакайте, добре, сега ще ви покажа. Например, аз сега тук спрях стигането на мод... не, ето го. Това тук е, аз примерно имам два мода, защото съм го теглил вече преди. Тук е за 1.7.10 предишния. И тук ето го. Мисля, че е това. Поне така мисля. Трябва да го направите на Forge.
Добре, сега ще ви покажа само заради Майнкрафт. Добре, на мен не може да ми заради Майнкрафт. По следната причина, защото моя компютър е слаб. Сега на бас, ако ви излезе, например, ето така, ако ви излезе това, като на мен, нещо такова, значи компютъра или има някакъв проблем, слаб или нещо, чакай да видя. Добре, няма вирус. И сега, ако ви е готово, значи има някакъв проблем. Примерно може компютъра да е слаб или малко памет, нямате памет или нещо такова. Така, сега ще ви покажа как да ги изтриете. Тук вижте сега процент апдата процент roaming Minecraft. Сега търсите мод. И ето, тук са ми модовете. Сега, на мен, ето, аз имам Tools, TNT, Lucky Block, който на мен не ми стана, защото ми е слаб компютъра, както преди малко стана. Gun мод, той ми стана. Добре, за мен сега тези модове не ми трябват, цъкам Delete. Да. И ето, те са вече са в кошчето. Това беше. И ето така се изтриват модовете. И цяло така стеглят модовете, така се изтриват. Аз надявам се, добре хора, аз бях Slender Gaming, надявам се да съм ви помогнал поне малко. Ако е така, харесате и се абонирайте за мен. Добре, яре, чао.